Като го измерим и заспива. И вечер, като се прибера от работа, са мачками, борим се. Говори ти? Да, тук се разбират. Той се харесва обаче нещо, да ще бъде по-добре. Майсторе, майсторе, душата моя те зове. Че, кажи здрасти, тата. Здрасти, Лалка. Здрасти, моето момче. Ела да те видим и тебе. Ще дойдеш ли? Тата да помага ли? Дай ръчичка, или? Стоиш долу. Добре, тата. Няма ли да се качиш горе? Или след малко? Като се наиграеш? Му се стои вътре. Здрасти. Здрасти. Ти ги снима тия пържоли, бе? Това е бъгъл софтуер. Наистина. Наистина.